Аз съм Николай Ламбрев, Михайловски, режисьорът, който реализира в Народния театър Камерната зала един от прекрасните последни текстове на големия американски писател Артър Милър, Спускане от връх Морган. Казвам великолепен текст, защото наистина той е провокативен с темата си, така интересно пресъздаден на текстово ниво и даващ възможност на режисьора и естествено екипа актьорския да прояви себе си, своите усещания под въображението на Милъра. Тук съставът, с който работих, сценограф Чайка Петрушева, музика Добрин Векилов тире Дони и актьорите, естествено в центъра, Валентин Ганев. Освен това Йосиф Шамли, Параскева Джукелова, Илияна Коджебашева, Ева Тепавичарова, Ева Данаилова. Така една малка трупа, с която наистина работихме изключително активно, защото и на тях им беше интересен този текст. И може би общата работа ни доведе до един, струва ми се, доста активен резултат, що се отнася до въздействието спрямо публиката. Нали, като че ли един сценарен ход, един мъж с две жени, така познат в някаква степен и може би консумиран неведнъж, но тук ъгъла, под който Артър Милър разглежда собствените си герои и този главен герой, е друг. Става въпрос за това, че ако човек е свободен, нищо не може да стане пречка той да реализира себе си. Но тогава светът застава срещу него, защото всички искат той да бъде като другите, да реализира собственото си аз, така както статуквото на живота задължава и както самия Артър Милър казва, лицемерието е основният закон, който поддържа и движи живота. Нали? Доста ужасяваща фраза. Успех. Хората страшно ги привлича именно, може би, този ход с тази изневяра на главния герой. Нали? Хората обичат всъщност да гледат как другите правят своите изневери, а те тихо и кротко да стоят под юргана и само да си мечтаят за неща, които може би никога няма да реализират. Но винаги е хубаво да гледаш някой, който прескача оградата. Самите знаем Артър Милър какъв живот е имал. Нали? Въпросът е, помните ли за кого, за коя той е бил женен? Няма да ви кажа, проведете в интернет. Ти мога да си